Искам нещо да видя за косопада. Мнението ми, че косопада не е заради проблеми с желязото, с Б витамините и с цинк. Тоест не е заради B12, фолиевата киселина, витамин D. По-скоро проблемът е тук заради ниското FT3. Стойностите изглеждат окей. Даже и сега в момента ги гледам. И имунологията е окей. Смятам, че FT3 не е достатъчно, за да може тялото да го използва за естетични цели. И не е достатъчно хронично. Тоест, ето ако видиш, то се върти около едно и също още от седми месец. А сега сме почти 12. Колко да пиеш витамин D3, искам да видя колко е пито допреди това и ще ти кажа. Би го пил отново по 2. Мисля, че с имунната система вървиш окей. Само като се види тат колко е бил преди. Не дей да си махаш сливиците, според мен. Защо ти предлагат да ги махнеш? Значи това често боледуване от гърло съм убеден, че е свързано с щитовидната жлеза. Понеже доста пациенти го имат проблема и доста често го получават проблема с щитовидната жлеза, след като изкарат някаква инфекция на гърлото. Например с Епштайн-Бар вирус или цитомегаловирус. И идеята е, че